не в леглото ми. Гората е пълна с хора. Какви си ти? Чише, това ти ли си, бе? Ти още ли ходиш на лов? Да, лови мигранти. С баща ти вече не си говорим. Знам, той ми каза. Афганистанци, сирийци, мароканци, има даже негри. Опасно е, рисковано е. Той нищо не знае. Трябва да сме предпазливи. Ти познаш гората най-добре. Ще вземем да работиш с нас, имаме си начин да ти плащаме. Той човек от една единствена следа може да определи ръста, теглото до грам. Аз съм на лов. Тази нощ няма да се прибера. Ти ги преследваш, аз ги крия. И ги храня. Но ще дойде полицията. Това променя всичко. Дай ръцете му. Това, което правим, е напълно легално. Бегай. Има някой друг вкъща? Кога ще ги правите тия хора? За последен път те питам, къде е момчето? Аз предлагам да ги настигнем и да им разкатаем фамилията.